И двама пичи, които са яко тежко тим, нали? О, пръснах един! Паднах върху него и го пръснах. Абе, Файс, ние сме толкова добри с камази, че сме на клада в момента. Абсолютно, в момента сме осъдени на клада, ето тук. И това е, защото сме твърде добри с камази. Аз ти казвам. Но, сме добри с камази и предполагам на ето тази игра, която днес ще играем, Никич, именно Skyfall. Какво е Skyfall, ще попитате? Оп, в момента съм глишнал в теб, в кръста ти. Имаш прозрачно тяло, така ли, кухо тяло. Издаря тайната. Срамувам се от себе си. То днес ще играем Skyfall и това представлява Skywars с Elytra. Oh, с 1.8 PvP, така че all the good stuff. Никич, нека започнем игра. Ай. Никич, вече се намираме в лобито и тук имаме няколко класа, от които може да си изберем един. Като цяло не зная кой клас какво точно прави. Единствено съм изпробвал ето този Speeder Kit, който в момента е сегашният ми клас. Дава ми 10% екстра буст. И между другото важна подробност, която забравя да спомена, е, че когато ни пусне в игра, имаме едни кръгове. Кръгове, които ни дават буст всеки път, когато минем през тях и те са изцяло жълти. Не трябва да минаваме през червените кръгове, защото те ни дават буст и стават фейлове, става пребивание. И ето този кит ми дава 10% буст, но има и различни други китове, които дават стрели и всякакви такива работи, които аз все още не съм изпробвал, но предполагам и те са хубави. Бум, бум! Вече сме в игра. С всички тези останали скамази. Общо 13 скамаза. О, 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 о! Тази братва е моя. Тази братва е моя. Ще закастря. Дай му. Слушай, го пръснах, да, да. Между другото, сега ще видиш като убиеш човек какво става. Много интересни неща случват. Буквално се пръска. Оооо. Ма, кръве. Още съм на най-горните островчета. Да, и аз така между другото и имам оръжие за теб. Ако се намерим. О, супер. Я сам да огледам с чити Optifine бутончето. Къде може да си. На едно такова. Не знам как ти го опиша. Да, нещо като. Едно бяло с бяло вълна и някакви. Никич, виж, аз съм тук точно пред теб. Видя ли ме? Идвам. Йо, ай, прибих се. Давай, no. Слизам и аз на долното островче. Ето тук по средата можеш ли казнеш? Не. Okay. Минах през кръгчето и то нищо. Ето тук на един балон съм отстрани, ако ме видя. Окей, супер, аз ще обера средата и идвам. О, две метални брадви. Найс. И аз имам още една метална, имам и каменен меч, имам и тежко брони. Супер, аре се оборудваме по-задим, че ще бъдем да в финал. Определено ще направим така. Оу! Ох, спънах се! О, още едно лъкче, не знам дали имаш ти. Някакво Стиви лети така. Не плаши. Та, между другото сега, ако погледнеш към по-горните острови, те започват да корозират. И ако кажа се... Ако... А, някакъв ме троши. О, къде си? Идвам на помощ. Избягах. Супер. Ами аз смъквам надолу в такъв случай. Давай, смъквай, аз тук ще обикарам отстрани да търся някакви частчета. А знаеш какво, аз съм точно на теб. Тук горе има динамит. Взех си един динамит, да. Тежки джихад не може да стане сега. Тези островчета, когато касаш на тях, се почва да те поизанва и да ти дава инстант демидж, такива неща. Така че не е хубаво да се кача от джак там. Добре. Аз пак на трижа в момента. Аз съм под теб всъщност. А сега се качвам нагоре. Да си дам малко айтеми. Супер. Чеса, имаш ли храна? Ето ти гаш ти. Да, имам храна, заповядай. И какво друго мога да ти дам? Ти имаш бутуши, имаш всякакви такива работи. Между другото имам едно айран. Лук искаш? Имам лук. Но нямам стрели. О! Някакъв мъче остри. Давай. Не! Тя че ме стискам. Не. Две сърца ще и мърз. И ще я да фърля фира тежковица. Може да направя стрели между другото. Не мога, нямам такова. Демет! Между другото имаш такова каска. Или ти искаш да си златен? Искам съм златен. Златен.
така. Тежко, тежко позлатен. Да, точно. Ето в честно ти става карагьозчета, ако искаш. О, супер, благодаря ти много. Им 4 карагьоза. Какво повече може да иска човек? ще оставя малко черкове. И се надявам някой да не дойде, защото ще стане малко фал. Между другото, супичките те да хилват веднага. Охо, добре, значи. Така че са OP с камас от всякъде. Аре, влизаме ли за кютек? Да, давай да влизаме за кютек. Влизаме на центъра. Ай, сега ще го пръсна. Давай. Да му направим двойна атака, да му се разпишем двойно. О, тук 360 му казах на главата, бум! Тежко. Видя ли какви меса хвърли? Имам между другото 2 айрон, имам диамант и много пръчки. Аз 4 айрон имам. Супер. О, виж, даже съм мрежест. Супер. Всичко мрежест. Някакъв се стреля от някакъв. Да, някакъв не стреля. Хело. Откъде? Откъде не стреля това? Не видях. И между другото, чест... стрелите му имаха някакъв странен ефект. Да, той е внутрията трейсва. Да, тежък с камаз. Оп, изведен. Къде? О, пръснах от главнята. Ай, това си мисля, че си ти. Чакай, почвам го. Пръсна го. Бум! Аз съм на долния кръг. Добре, даже хвърли един диамант. Тук долу, ако има крафтинг тейбълчета. Да, има. Ме тук в страни. Аз стоям точно на тях. Би трябвало да имам... Да. Ако имаш един диамант, може да направим 2 диаманта и меча. Нямам. Аз в момента имам един и мога да ти дам айран. Искаш и айран меч. Аз съм с айран секири. Айран или... О, окей. Имам и диамантен, ако искаш. Меч? Мхм. Ето диамантен меч. Заведе. О, ево. А ти имаш ли да търси? Имам един диамант, ще направя след малко. Ако оцелеем. Оцеляваме? Как? О, виж, нещо пада. Пада някакъв скамаса и там горе. Дара го да го посрещам. Дара го. Да го посрещнем скамаза. О, това е скамаз. Да, би трябвало. Ооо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 Бог чу моите молитви и ми даде диамантен меч. Това е, защото си добър и черво с приятелите, веднага получаваш. Абсолютно. Диамантен меч. Карма. Сега как да излетим нагоре? Ами, по принцип, това е много рисково, особено на този мап, защото трябва да нацелим оня кръг. А той е сравнително далечко и шанса да стане голям фал. Никич? Да. Ние сме само двамата с теб. Сериозно? Да. Значи какво? Нека да си вземем еднакви брони. Сложи си такива бутушки, аз сложа такива гащи и да премерим сили. Добре. Кой е по-добре с камас? Между другото, имаме една мръсна изненадка. Добре. Ма аз имам тия изненадки също. Да. Казах, когато си готов. Как се слава тази изненадка? Добре, готов съм. Добре, давай, тръгваме. Да ползваме всичко, което... Не, ще... Да, ползваме всичко, така, че... което имаме. Добре. Пиратка! Бомба! О! О! Всичко, което имаме, нали? Ой, да. Ой. Скамази. Нямам стрели. И аз почти. О, от матрицата. О, шит! Между другото, виж, дабвам. А как леко, как излиташ въобще на толкова риска? Ами, спамиш спейшка. Шпейш? Какво правиш? Шпейш. Спамиш кое? Шпейш. О, но. Но. Не, хъргас. Чакай, имаш то с въдица. Не. Мамкъл, свърши стрелите. О, имаме една супичка. Чакай. Какво мога да се направя? О, имам въдица, ела тук през камаза. Ай, те дръпна хубаво с тази въдица. Човеко, ако ме избуташ, аз направо не знам. Поеми стрела. Браво, що те хваща въдицата? Тя в принцип не може да колкото знам. О! Не! Кво става? Хеч, не! Не видях, че приключи така. Спънал се Деню на Старгало. Стъпих на криво и приключи. Абсолютно. Това беше една игра. Искаш да изпробваме още една? Айде. За покажем на света отново какви сме. Скамази сме.
Между другото, току-що те отдели грамотевица, знаеш какъв е шансът това да стане? Бум! Оп! Отново сме в игра и между другото, не знам защо ме пусна така директно това нещо. Ой! Ой! Остров. Чай, че се повърнах работите обратно в честа. Оп, диаманче. Направих му сега в честа. Масакица, тежка вица. О, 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 ти си с камаз, искаш да се биш. Ще ти покажа. О! Пръсна ме. Ние се сбихме с един пичага. Ти жив ли си? Демет! Не, покилясах тежко. Между другото, сега ще идвам да наблюдавам. Неки, че едно. Неки, че! Бутни тежко. Че между другото, все още ми показа, че с коледна шапка. Да. О, бой. Елегантно завивам. 360. Ноускопс. Ноускопец. Глед, са просто, сега ще ги пръсна за тебе. Добре. Искам да пръснеш и този скамаз, който ме уби с дървена братва. Аз имах фугия. Как може? Да бе, как те уби? Не знам, тежко ме преплеска и аз не разбрах как. Стана ръжби енко. Елате бе. Тежки скамази. То между другото останаха супер малко хора. А, над теб има още двама, не знам дали ги видя. Да рискуваме с този кръг? Да, давай. Айде. Фъргам се. Фъргай се. И сега трябва да цяда някой друг кръг. Не. Те се бият на горе и единия падна. Аха, май те видях, да, това си ти. Се скачаш, да, оп. Но не го оцелих. Ако искаш, може да стоиш долу, сега идва един скамаз. Айде. Би трябвало да се засечете. А, ето го. Давай! Тежък кютек! Не, той ме разпа. Той, между другото, е същия скамаз, който мен ме разпра буквално. Аз не съм сигурен дали е професионал пивперист или хакерист, тежък. Бум! Оп! Всеки път. Добре, отново сме на същия мап. О. Успея да се преземя, имаме и жигамонда в себе си. О, тук... Добре. Тук пада тежък скамаз. О, някакъв ме преплеска. Ле. Скамазол стана. Охо, имам карагиоски. Ще си гриска. Нойс. Аз имам малко храница. Имам и оръжие. Ай. Изхвърчам ли лъка? Тежко. Ай. Прибих се много здраво. Бързо. Изстрелях се от кръгчето. Найс. Всъщност аз съм на един червен балон. Не, че има малко червени балони. Между другото, май само един червения балон. Да, о, идва някакъв към мене. Знаеш как ги шибам и ги махам от моя балон. Тежко ги изплесквам. О, май те видях. Тук ще мина през един кръг, нали? Да. Върткам се в кръгчето тук. Всички само минават и се заминават. Не. Тя че да ме разпра. А между другото, по принцип е хубаво да се лети на F5. По принцип е най-як скърмаза тогава. Ооо, да. Ме само така ще правя. Оп. Само че не е много удобно, когато трябва да превключиш за PvP. Може тежко да те изгърбят. Ооо, намерих много диаманти. Имам 3 диаманта. Тя страх на един зелен балон. Имам 3 диаманта, имам 2 пиратки. Ако имаш пръчка, направо да се срещнем някъде и да направим жигамонтените мечове. Не, нямам пръчка. Мамка му и аз. О, имам такъв меч. Някакъв пиш стои ме гледа. А това си ти? А, къде си? Някакъв дух, който се казва Файс ме следи. What? Какво става? Файс? Да. А? Ти ме следиш. Да не е такова прозрачно, но такова. Да? Духче. Ами това доколкото знаме е античит нещото. Понеже ако имаш килаура, би трябвало да тръгнеш да се въртиш. О, намерих някакъв посредата, който сега ще бъде тежко преклецан. Ха-ха! Не си за най-долу припичвам, защото... Жуп! Добре, аз го шибам тежко. Бум, пръсна го. Ами аз съм на този средния кръг. Не най-долния, ами този, който е посредата. Ако ме виждаш...
Може да дойдеш ето тук да се разпределим айтеми всичко и да скамазем поредната игра. А тук тия са тим, ясно. Get out of the here. Разбрах. Имам 4 диаманта, между другото, имам супички, имам всичко. Супер, значи ако искам да слезеш долу, защото тук се бия с дома. Добре, добре, слезам. Слезам, сам да обера тези чаракънци. Добре, къде си ти в момента? Най-долу. Най-долу. Дай. И двама пичи, които са яко тежко тим, нали? О, пръснах един! Пъпнах върху него и го пръснах, да. Лум. Просто ти ги разпрах. Много тежко. Направо ги пръснах, човеко. Но в момента имам 5 диаманта. Майко ми, 5 диаманта. Никога не съм събирал 5 диаманта тук. Заповядай тези 3. Заповядай всичкия този чейн ето тук. И да си направим едно гранде финале. Ето, дарах ти пръчки, си направиш диаманти. Супер, благодаря ти. Ай, има още някакъв пич с нас. Нека си направим мечовете. Рано или късно ще дойде. Но да се знае, че е реперинио просто. Ле-ле-ле-ле-ле. За малко се прибия на ръба. Внимавай. Добре, праси мечлосе. Штрак. Мечлос. Аз ще направя и такова. Имаш ли всъщност чейн каска? Да. Супер. Ами да, нека се направим всички чаркове чейн. Аз имаме бутушки за теб. Добре. Аз съм да точно по средата. Супер, значи сме чейн батки. Чейн батляци. Ети бутушки каска. Да, аз ги имам. Мерси все пак. Добре. Easy skins. Найс. Ами чакаме той да смъкне. Той май не му слиза много. Май. Вероятно не гледа от някъде, обаче всички островчета почват да корозират. Да. Те ще той е тук в един момент, няма къде да ходи. Йоп, няма къде да бега. Ще трябва да е имигрирал в Калкуна. И нямам супички. Оп, его е. Къде е? Е тук на този зелен борна, аред се правим, все едно се биваме така. Дай, ще го стрелям. Нямам лъкче. Имаш ли стрели? Заповядай лък. Не. Нямам ни стрели, ни лък. О, supply dropping камец. Той май се отказа. О, сега ще гледай, сега ще... Просто ще ми кац на главата честа, гледай. Гледаш сега как ще ми кац на главата. И представяш си? Убиване просто и така. О, добре. Ние сме в чест. Ботошляци. Ботошляци. Тя ще ги вземе тия тоя, да не мога да си ги вземе. Дап. Слагаме ги, нали? И меча взем, с двата меча. Сам дукън, мале с двата ножа. Той е квитнал. Дем, това е то. Да се откажеш. Почваме се. Значи се почваме, да. Когато си готов? Когато си готов и ти? Аз съм готов. Аз съм готов. Say go. Go. Make it then go. Фръгам! Тиратки! Ооо, пуках ти каската. Сериозно? А тия що не гърмат? Те наистина не гърмят. О! Ай. Тежки гузня. Оп! Не гече! Та игра беше за теб. Бех тежко преплеснат. Не трябваше да ти хвърлям пиратки, трябваше да те... Не ще маря с меч. Да, ти докато се занимаваш с пиратки, тази директно пука с кейш. Да. Готов ли си? Да. Три... Оп! Пиемирам я еще едно. Така. Добре, аре. Чай, това ще го скрам. Перфектно аутро. Да. 3, 2, 1. Ами, драги майнкрафтери, ако този клип ви е харесал, не забравяйте да харесате клипа. И сега на вашия екран ще излезе кръгчето. Ето този господин с камаз в ляво от мен, Мистер Файс. Абонирайте се за него. Приплеснете бутона за subscribe и лайк. И... Също направете и за канала на Ники, че тук ще ви излезе един бутон. Преплескайте лайк бутона. Don't forget to subscribe. И с вас ще се видим следващия път. Чао!